благодарим на Бога, благодарим и на вас за поканата, че можем да бъдем тук заедно, да послужим на Господа. Ами днес станах тук и да видяхме в Испанската църква. Послушахме там в Испанската църква. Словото беше върху Йоан 3 глава, върху Деяния 3 глава за Петър и Йоан, където казват на Пуци, човек стани и кони. Злато и сребро няма да ти дам, това, което имам ти дам, в името на Исуса Христа стани и ходи. И поговорихме за това и след това се молихме за хората, за болните. Имаше една сестра, която имаше болки по костите. Цялото тяло имаше болки в костите си. Явно силни болки, така се прививаше в началото. Почнахме да се молим и силата на Бога падна върху нея и тя започна да... Не, някакви странни неща взеха да става. Пък лежа на столовете, попада на земята, пък... Викам, какво става с тебе, сестра? Тя само плаче и нищо не се разбираше какво говореше сестрата. Но продължихме да се молим не само за нея, и за други хора. И накрая така тя се поуспокои, сестрата, и каза, нали, че имала болки в костите, в ставите, в костите имала така сериозни болки, но по време на молитвата Господ е премахнал всичките болки. Тя ви казва, изцелена, аз съм свободна, слава на Исуса, алелуя, алелуя и така. Слава на Бога. Радваме се за това нещо, което става, и сега да преминем към Божието Слово. Глава. Върху Йоан 11 глава ще започна от 23 стих. Вие знаете коя е тази глава. Глава на Възкресение. Обаче не става въпрос за Възкресението на Христос, а става въпрос за Възкресението на Лазар. Възкресението на Лазар. И знаете случая, че всъщност Христос получава информация, че Лазар, неговия приятел, е болен. Казват, Лазар е болен, давай да отиваме да го изцеляваме. Обаче Исус каза не. И не отиде да го изцелява. Един ден минава, втори ден минава, трети ден минава. Исус не отива да изцелява Лазар. И най-накрая казва на учениците си, Лазар спи. И те казват, да, заспавайте. Те казват, и след като е заспал, ще оздравее. Обаче Исус говори не за заспиване, а за смърт. Казва, не, Лазар умря. И те вече хората, като чуят, че човекът е мъртъв, край. Нали? Защото, айде, докато е болен, иди дойди. Обаче вече като е умрял, край, няма надежда. И обаче Исус каза, аз се радвам за това, че не бях там, за да може вие да повярвате. Исус се ги води хората към учениците си, се ги води към вяра. Все се опитва да ни научи да вярваме. Та какви ли не чудеса не прави, за да повярват учениците. Обаче нещо трудничко се отдава явно. Но Исус отива. И вече като отива там, нали, среща се с Марта, среща се с Мария, те казват, ако беше ти тук, Господи, той нямаше добре. Но и сега знам, че ако ти поискаш нещо от Бога, той ще ти го даде. Дори и сега, нали, вярвам. И вижте какво казва Исус на Марта, 23 стих. Исус и каза, твоят брат ще възкръсне. Исус каза, твоят брат ще възкръсне, той ще мине от смърт в живота. А имайте в предвид, че Лазар вече е 4 дена в гроба. И Марта, разбира се, казва, да, Марта знае учението. Явно доктрината е добра на Марта. Казва, да, знам, Господи, аз знам, че той ще възкръсне отново в възкресението на последния ден. Значи той знае, че последния ден ще има възкресение. Възкресението на праведните. Той казва, аз знам, че Марта ще възкръсне във възкресението на последния ден.
Обаче Исус не говори за възкресението на последния ден. Между другото, това са две различни възкресения. Имам предвид, във възкресението на последния ден нашите тела ще се видоизменят. От душевни ще станат духовни тела, казва Исус. Нали? Това тяло е душевно тяло, нали? Тяло с другото ще бъде духовно тяло. Но въпреки всичко, то е едно и също тяло. Ще приеме изменение. Докато в този случай, при възкресението на Лазар, каквото е било тялото, такова си става. Значи то, след като Исус е възкресил тялото на Лазар, Лазар пак е умрял след години. Той не е останал жив. Даже доколкото знаех, като бяха в Кипър, искаха да ме водят на гроба на Лазар. Защото казваха, че там някъде, в Афония район, дето вие сте били, там някъде май бил гроба на Лазар, но не можах да отидам до... Но аз да ви кажа, много не съм сигурен в тия работи, защото я е верна историята, я не... Нали, пък и да е Лазар, нали, там умрял, какво толкова има? Разбирате ли? Нас не интересува си живия Христос. Аз не съм много по екскурзиите. И така, Лазар и каза обаче, това Исус и каза на Марта, аз съм възкресението и живота. Аз съм възкресението и живота. Ай, това е много важно да го разберат хората, да го разберат невярващите и да го разберат хората от другите религии. Защото от всички религиозни водачи, единственият, който е умрял заради нас, заради нашите грехове, Исус Христос. Всеки си е живял за себе си, живота, единствено Христос умря за нас и за нашите грехове. И единствено Той е възкръснал смъртта. И не само, че Той е възкръснал смъртта, но Той казва, аз съм самото възкресение. Тоест, ако човек не повярва и не приеме Исус Христос, как ще бъде възкресен за да живее вечно? Защото Христос е самото възкресение. Възкресението е личност. И животът е личност. Исус каза, аз съм пътят, единствения път. Аз съм истината, единствената истина. И аз съм животът, единствения живот. Никой не може да дойде при Отец, освен чрез мене. Значи няма други пътища. Няма друга истина. И няма друг живот. И тук той казва, аз съм възкресението и живота. Който вярва в него, казва, ако и да умре, пак ще живее. Ето вижте, онова, което най-много угажда на Бога е вярата. Днес към брата се затворих в превеждането там, от този стих в Евреите 11 глава 6 стих, където се казва, аз си правя мой, така да се каже, превод, взел съм си Библия такава и си правя някои неща там си ги, доизкусурявам си ги превеждам, защото има някои неща, които виждам, че не са точни в преводите. Например, и в този случай, когато Павел казва следното нещо, че без вяра не е възможно да се угоди на Бога. Защото който идва при Бога, трябва номер едно да вярва, че Бог съществува, пише в нашия тел. Това не е правилно. Бог не съществува. Бог е съществуванието. Даже Той не е съществуванието. Той е живот. Защото едно е съществувание, друго е живот. Така че между това Бог да съществува и Бог да е живота, са две различни неща. Той е много повече от това да съществува. Така че трябва на английски правило е казано, че Той е. И Той казва, аз съм този, който съм. Това е правилната дума. Значи номер едно трябва да се вярва, че Бог е, не просто съществува. И номер две, Той възнаграждава
Онези, които го търсят, но тук пак е изпусната дума, ревностно. Diligently на английски. Значи не просто го търсят, много го търсят, обаче той награждава онези, които ревностно го търсят. Или внимателно го търсят, нали? Това са две неща, които са необходими. Първо да вярваме, че той е, и второ да го търсим. И да вярваме, че той възнаграждава тези, които го търсят. Нали? И това е, което угажда на Бога. Вярата. Живата вяра угажда на Бога. Затова, примерно, има хора, които са много добри. Естествено, така и така. Има някои хора, които даже от други религии са много добри хора. Много съвестни. Даже има хора, които са невярващи. Не вярват Бога. Много добри душици. Но не могат да угодят на Бога, защото на Бог се отгажда чрез вяра в Него и в Неговата любота, че Той възнаграждава ние, които търсим. И тук Исус казва, който вярва в мене, не просто който вярва, защото аз съм вярваш, друг е вярваш, всички и всеки е вярваш, всеки вярва в нещо. Той, ако не вярва в нищо, човек няма да е жив. Нали? Тези, които в нищо не вярват, те са убили вече. Значи, ми да, така правят хората. Като изгубят всякаква вяра и надежда, хората се минават. Всеки вярва в нещо. Но въпросът е, че тук става въпрос за конкретна вяра в личност, която се нарича Исус Христос. Йешуа Хамашиях, както казват на еврейски, нали? Точно в тази личност трябва да бъде вярата. Нали? Който вярва в мене, ако и да умре, говори за физическа смърт, пак ще живее. И вижте, смъртта на Лазар явно е преобраз на това, което ни предстои на нас. Е, сега не получавам това откровение. Че смъртта на Лазар е преобраз на това, което се случи с нас. Смърт, погребение и след това Исус ще каже излез. В един момент ще каже излез и ние ще възкръснем от гроба. Както Лазар излезе от гроба. Така. И после казва, и който живее и вярва в мене, няма да види смърт. А това е много, много странно изказване. Който живее и вярва в мене, няма да види смърт. Аз благодаря на Бога. Ние вярваме, не всичко разбираме, но вярваме. Вярваме, че няма да видим смърт, а ще видим живот. Всеки, който вярва в Бога, живее. Погледнете един Енох. Нали? Мисля, че беше петата глава на Битие. Какво беше с Енох? Енох ходи с Бога 300 години. На български се казва ходи по Бога. Ходи по Бога, ходи по дир Бога, ходи с Бога. Аз вярвам, че той е ходил с него. Те са били заедно. Като приятели, като баща и син. Ходили са заедно. Общували са заедно. Нали? Той общувал с Бога. Той е бил толкова в духа. Общувал е с него. Въпреки, че е бил женен, въпреки, че е имал деца, неговото основно общение е било с Бога. Бог е бил на първо място в общението му. Не приятелите, не компаниите, не родините, а Бог. Номер едно в общението. И до такава степен той общувал с Бога, че в един момент Господ му казва, айде моето момче, идвай при мене горе. Без да види смърт. Това е потвърждение. Защото това показва, че ние, ако се научим да ходим с Бога, няма да видим смърт. В смисъл, че ще имаме живот. Как да имам повече живот, като ходя с живота? Как да съм сигурен, че ще участвам в първото възкресение, като ходя с възкресението? На нас ни е дадено да ходим с възкресението и живота. И то е личност. Това не е просто спасението, не е просто събитие. Спасението е личност. Защото и самият Симеон, когато му подадоха малкото бебенце, той каза, благодаря ти, владико, нали, така нататък, сега отпуща слугата си, защото очите ми видяха какво? Твоето спасение. Даже не каза твоят спасител,
каза твоето спасение, защото Исус е не само Спасителя, Той е нашето спасение. И толкова е хубаво да знаем, че нашето спасение се намира в Него. Съкровищата са в Него. Всички съкровища на премъдростта, знанието, силата, всичко, откровението се намират в една личност, не толкова сложно. Една личност. И тук той казва, Исус казва, вярваш ли ти това? Както имаше една песен, вярваш ли го ти това? Нали? Вярваш ли ти това, казва на Марта. И тя, жената, какво да каже вече? Да, Господи. Жената каза, да, Господи, аз вярвам, че ти, вижте как минава тя. По тънко минава. Да, Господи, аз вярвам, че ти си Христос, Месията, Синът на Бога. Нали? Сега, там вече за живота не казва нищо, защото казва си, какво да каже сега? Че ще възкръсне сега брат ми. Нищо не казва по този въпрос, да не кажа нищо негативно. Казва, да, Господи, аз вярвам, че ти си Христос, Месията, и ти си Синът на Бога, който трябваше да дойде на света. Хубава изповед да прави. Малко хитричко да прави, да? Но хубава изповед да прави. Позитивно, не негативно. Каза, аз вярвам кой си ти, ама какво ще стане с брат ми, не искам да говоря по този въпрос. Обаче, и като казва така, тя си замина и извика Мария, нейната сестра, тайно и каза, Учителят е дошъл и те вика. И тя като чува това, Мария вече като чува това, става бързо и идва при него. И така нататък. Вече тук, нали, Исус се разплаква като пред гроба. Евреите казват, вижте колко много е обичал, че плаче. Много интересен стих. Аз, това е един от стиховете, който най-много ми е правил впечатление. Как пред гроба на Лазар Исус се разплака. Той се разплака, като видя Мария и Марта колко много скърбят за своя брат. И аз вярвам, че когато ние имаме скръб, било то, че загубим човек близък, било то, че нещо се случи в живота ни, и когато ние плачем, аз вярвам, че Господ също плаче заедно с нас. Той скърби заедно с нас, защото не за друго, защото много ни обича. И те точно това казват, вижте колко много ги обича и казват, не можеш ли пък той, който отваря очите, да направи така този да не умре? И така, но по-нататък стигаме до, нека да дойдем до 40 стих, ще прескочим малко и ще дойдем до 40 стих. Да, ето дойдох. Даже от 39 ще започнем. 38. Исус, нали, скърбящ в себе си, идва при гроба. И беше пещера. И камък имаше поставен на поставен пещера. И Исус каза, махнете камъка. Махнете камъка. Вижте сега, когато Господ започне да прави нещо, Той ни кара да правим неща, които някога нямат логика. Мъртъв човек от 4 дена, защо да махаш камък от гроба? При положение, че човека вече вътре се е вмирисал 4 дена в тая жега. Нали? Няма някаква логика. Обаче Господ иска да ни потикне към действие на вяра. И вижте, не Той премества камъка. Ние трябва да преместим камъка. Трябва да има кооперация между нас и Бога. Ако искаме да видим Божието действие, защото хората казват, ами аз съм оставил всичко в ръцете на Бога. И камъка ли остави в ръцете на Бога? Значи, Господ обикновено, когато иска да извърши някакво чудно в живота ни или да ни благослови с нещо, Той обикновено ни дава някаква поръчка, някаква заповед. Нещо да направим. Стани, дигни постелката да си ходи, иди си изми очите в капалнята и така нататък. Той ти заповядва нещо да направиш, за да активираш твоята вяра. И тогава идва чудото. И тук в случая казва, махнете камъка. Марта, сестрата на този, който беше мъртъв, нали,
Тя Марта, нали знаете, че беше поканила Исус в дома си и шеташе вместо да стои да го слуша. Исус я опрекна нея. Тя го опрекна него и той опрекна нея. Но тук продължават нататък. Въпреки всичко са приятели. И сестрата на мъртвия каза: Господи, вече мирише, защото е мъртъв от 4 дена. От 4 дена е мъртъв. Обаче Исус казва в 40 стих. И вижте, много интересно е, че какво нещата са по-различни от нашите. Исус каза: не ти ли каза? Не ти ли каза? Значи той не го каза за първи път. Не ти ли каза? И на мен това ми харесва, че Господ казва един път, но не аз вече съм ви го казал край. Ако забелязвате, в Библията има неща, които много пъти се повтарят. Колко пъти в Библията се казва да вярваме, колко пъти се казва да обичаме, колко пъти в Библията се казва да се покаяме. Господ отново и отново и отново повтаря. И на евреите много пъти казва: ето вижте, аз ви изведох от Египет. Аз направих тия и тия чудеса. А вие защо се обърнахте към идолите, а не се обърнахте към мене? И те се грешават. И той после им прощава, като се покаят. Следващия път те пак се грешат. И той пак им напомня. Спомнете си как да следва от Египет. И не престава. И ние трябва да бъдем такива. Знаем, особено нашите роднини, близки и хора. Ти му говориш словото, той като че ли го забравя. Влиза в едното око, излиза от другото. Но ние трябва да напомниме и да кажем следващия път пак: не помниш ли какво ти каза? И пак ми казваш също нещо с търпение. Трябва да имаме търпение към хората, докато бъдат облаговествани. Даже статистиката показва, че човек преди да се обърне към Христос, обикновено около 6 пъти или около 6 човека са говорили благовестие. Значи първият път чува, не обръща внимание, вторият път малко обърне внимание, третият път малко повече обърне внимание. И така, и така, и така, чак шести път взима решение, казва Господи, тогава са по-обръци. Така че трябва да разберем, че не всичко е момент. При някои хора това е процес. При някои хора това е процес. И ние трябва това нещо да го разберем, че има процес, в който ние трябва да бъдем търпеливи към хората. Така. И продължаваме нататък. Той казва: не ти ли казах, не ти ли рек, че ако, вижте думата ако, това означава условие. Ако искаме да видим чудото, чудесата на Бога, благословението на Бога, трябва да знаем, че има ако. Ако означава две различни неща. Ако така и ако иначе. Нали? Ако така ще бъде такъв резултат, а ако иначе ще бъде такъв резултат. И всеки един от нас може да бъде така или иначе. И той каза: ако повярваш, значи ако повярваш, и другото е ако не повярваш. А едното казва ако повярваш, другото ако се съмняваш. Ако повярваш, ще видиш Божията слава. Значи вярата е преди виждането. Ние искаме да видим славата на Бога. Обаче казва вярата преди виждането. Ако повярваш, значи като повярваш на номер едно, тогава ще видиш Божията слава, проявлението на Божията сила номер две. Ако обаче не повярваш, а чакаш първо да видиш, както хората казват, ако не видим, не вярвам. Ако не видим, няма да повярвам. Или както каза Тома Верни, нали? Какво каза? Ако не бръкна с пръста в раните му и не бръкна тук в страната му, няма да повярвам. Обаче много интересно, Исус като му се яви на Тома и каза: Тома, ява сега. Дай си ръката. Пипни тук, бръкни тук и не бъди невярваш, а вярваш. И Тома само каза: Господ мой и Бог мой. Благодаря Боже. Господ мой казва и Бог мой. Чакай, как да се справим
казва: Господ мой, Бог мой. Исус тогава какво му казва? Ти видя и повярвам. Но блажени, благословени от тези, които без да са видели, са повярвали. И нали понякога ние казваме: да, ама ето те са видяли Господа, ние не сме го видяли Господа, ми това е блаженство. Да вярваме в Бога без да сме го видяли, Господ казва, че е блаженство. По-добре е даже да не си го видял, защото имаш допълнително благословение, отколкото да си го видял, защото то като го видиш, той Павел казва: аз вече го видях, няма извинение. Няма извинение. Той казва: всичко вика, ще направя, нали, само и само, нали, да не изгубя наградата. И така. Но, както и да е, връщаме се тук в пасажа. Ако повярваш, ще видиш Божията слава. И каква е Божията слава? Защото някои хора казват: Божията слава, това е Божията слава, това. Значи тази болест е за Божия слава, това е за Божия слава. Каква беше Божията слава? Божията слава не беше, че Лазар умря. Божията слава беше, че Лазар възкръсна. Това е което те видя. Сега, тя явно, че не го повярва, обаче Исус го вярваше и той показа как трябва да се вярва. Значи какво трябваше да се направи? Трябваше да се премести камък. Разбира се, тя го премести камък. Тя поръча явно да го премести 41 стих. И те взеха камъка, значи тук вече множествено число. Те взеха камъка от мястото, където преместиха го, нали, от мястото, където беше поставен мъртвият. Така. Значи, преди, вижте какво става, преди да дойде чудото, Исус им заповяда да направят действие на вяра. Затова е много важно. Значи, понякога хората водят при мене, нали, казват: ето сега, примерно, помоли се за този човек, или за това момче, или за това момиче, или за мъжа ми се помоли. А човек, брат, че не вярва изобщо. Не само не вярва, но буквално не иска молитва. И знаете ли какво се получава? Молиме се обаче, понеже човека не вярва и не приема, и го прави го просто за да угоди на, нали, за да си няма проблеми с хората, но всъщност не го вярва. И като и обикновено, като няма резултат от тази молитва, нали, и хората казват: еми явно това и това. И така си го вярват. Затова ние трябва да правим така, молитвите да ги принасяме, когато усещаме, че има вяра. Помните ли случай с Павел, когато в Листра имаше един човек, куц от рождението си пак? Павел проповядва Евангелието, явно проповядва за изцеление, защото куцът повярва. Павел се взира в него, поглежда, вижда в очите му, че има вяра да бъде изцелен. Цялото време Павел нищо не направи с този човек, но като видя вярата в него, каза: стани на нозете си, той беше изцелен. Защо? Не защото Павел освободи някакво помазание върху него, а защото човекът в резултат на Божието слово беше повярвал и той вече като имаше вяра, имаше нужда само да активира, и Павел му помогна, каза: стани на нозете си, той си активира вярата и получи изцелението. Така че това, което е важно, е ние чрез проповядване или чрез общение с хората да можем да изградим вяра в тях. Когато вече те имат вярата, изцелението или чудото вече не е трудно, става лесно. И така, Исус първо ги окуражи да преместят камък, тежкия камък, от мястото си. И тогава Исус издигна очите си и се помоли на Бога. И това е единствения случай, в който виждам, нали, Исус да се моли за болен или за мъртъв. Никъде в Библията не съм виждал той да се моли за болен човек. Всеки път ги изцелява хората. Той прави молитвата в частно, сутрин, прави молитвата в вечер, но когато застане пред тях, казва: стани, ходи, теги си постел, иди се изми. Казва на духът: излез от него. Казва: простри си ръката. Винаги, когато ги изцелява, той ги активира. Активира вярата им, за да получи чудото си от него. Разбирате? А ето сега тук, той се моли и казва: Отче, аз ти благодаря. И тук даже молитвата е благодарение. Аз ти благодаря, че ти ме послуша. Значи той преди да отиде, вижте какво е важно.
Понеже, нали, се казва, че този род излиза чрез пост и молитва. И когато хората видят проблема, тогава почват да постят и да се молят. Обаче, Господ иска да сме готови, да сме постили, да сме се молили, преди да срещнем проблема. Исус, преди да се срещне с мъртвия Лазар, вече се е молил и е постил. Защото, вижте, той говори в минало време, аз ти благодаря, че ти ме послуша. Значи, той се е молил тези дни, когато е бил далече от Лазар, се е молил за неговото възкресение. И Господ му е дал потвърждението, че той ще бъде възкресен. Тоест, възкресението вече е станало в тази молитва, която той се е молил дни преди това. И когато той отива пред Лазар, това вече е изгоювало в духа. И той застава пред него, казва: аз ти благодаря, Отче, че ти си ме послушал, и аз знаех, отпреди знам, че ти си ме послушал и че ти винаги ме слушаш. Но заради тези хора, които са наоколо, значи тая молитва той прави повече заради хората, отколкото заради самия Бог в момента. Той казва, заради хората, които стоят наоколо, го казвам, за да може те да повярват, че ти си ме изпратил. Така. И тук вижте какво казва. И като каза това, той извика със силен глас. Забележете, той вече не се помоли на Бога да каже: Господи, възкреси го, а той направо говори на мъртвия и му казва: стани. Казва: Лазаре, излезвам. Дори на мъртвия му казва да се задейства. Лазаре, излезвам. И този, който беше мъртъв, излезе с вързани ръце и нозе. И лице. Тогава Исус каза, им каза на тях: развържете го и го пуснете да си ходи. Отново много интересно нещо. Началото ги накара да направят нещо, да примесят камък. И накрая им каза да го развържат. Има работа и за нас. Не само за Господ. Същото нещо и с това, примерно, въпроса също и с освобождението, с освободителното служение. Защото, примерно, Господ възкресява хората. Хората са мъртви в греховете си, Господ ги възкресява чрез вяра, те приемат Исус, приемат вечен живот и казват: всичко е наред. Но Господ казва: айде сега, вика, вземете ги, развържете тия хора, че са вързани. Как ще са вързани? Нали Господ ги възкреси. И Господ ги възкреси, даде им живот, обаче това е едно, а развързването е друго. Въпреки, че са възкръснали, за нов живот, имат нужда да бъдат развързани. И той каза: развържете ги, развържете го. И те го развързаха и го пуснаха да си ходи. И много от юдеите, които бяха дошли с Мария и видяха тези неща, които Исус направи, повярваха в Исус. Аз да ви кажа, тия юдеи направо не знам. Много от юдеите били повярвали. Благодаря, че той мъртъв, който 4 дена е в гроба, вече мирише, възкръсна от смъртта, има си казал: не повярвам тебе, юдеите. Кой е това чудо? Бива неверие. Ама ти устои, че тия, айде тия повярвали. Ами казвам, но някои от тях си отидоха и отидоха при фарисеите и им казаха какви неща Исус направи, като нещо лошо, че направи. И тогава те се събраха с главните свещеници, фарисеите, нали, направиха един съвет и казаха: какво да правим? Той човек върши много чудеса, значи те осъзнават, че той върши чудеса. Вижте, това са врагове на Христос, това са врагове на Бога. И днес има такива, които, какво значи, че са врагове на чудесата? Те не са врагове просто на чудесата, те са врагове на Бога, който върши чудесата. Може да казват: ние вярваме в Него, ние вярваме, ние го изповядваме, ние се кръщаваме, ние това правим, това правим, но те де-факто са врагове на Господ Исус Христос.
Христос, който е възкресението и живот. Защото нашия Господ възкресява и дава живот. Казаха, той върши много чудеса, те не казаха, той върши. Даже тук в случая не казват, помежду си те не казват, че върши фалшиви чудеса. Помежду си те не казват, че той върши тия неща чрез Велзебул. На публично място казват, че ги върши чрез Велзебул. На публично място казва, че са фалшиви чудесата, че той е мошенник, че той е, нали, така и така. Обаче в прайвит, в частност, те казват, той върши много чудеса. Какво ще правим? Ако го оставим така, казват, ми всички ще повярват в него. И вече тук оправданието и римляните ще дойдат и ще... И така нататък. И ще ни разрушат тук нацията. И така, и тук вече просвещеника пророкува. Но много интересно е, по-нататък, ако видите, че след това имаше едно събиране, на което се бяха събрали мнозина да хапват. И там беше поканен Исус, и Исус отиде на това място, и там беше поканен и Лазар. И Лазар беше на това място. И Исус седи, и Лазар седи на масата. И фарисеите търсят начин да убият Исус, номер едно, и търсят начин да убият Лазар, номер две. Не само Исус да убият, искат и Лазар да убият. Не само, абсолютно да няма никакво доказателство, че той върши чудеса, че той възкресява, че той дава живот. Не само него да убият, и плодовете и резултатите от служението му да убият. Нищо да не остана от Исус на тази земя. Разбирате? И то в името на Йехова. Халелуя! В името на Бога ще го убиеме, ще го разпънеме на кръста. Разбирате ли за какво става въпрос? Този дух не си отишъл. Той и днеска действа. И ние трябва да сме наясно с това. Но, нека се върнем на това нещо. Исус активира вярата им, каза, преместете камъка, заповяда на мъртвия да излезе. И интересно, че мъртвия да излезе. Защото, нали, мнозина мога да кажа, на мъртвия излез, обаче той да не излезе. А в този случай виждаме, че мъртвият излезе. Но аз искам да ви кажа нещо за възкресението на мъртвите. За да сме... Това, което аз говорим по този въпрос. Значи, първо, имаме три случая в Новия Завет, в които виждаме Исус да възкресява други хора освен себе си. Нали? Това е четвъртото възкресение. Но три случая. Значи, в единия случай е дъщерята на Яир, която е на 12 години. Тоест, преждевременно умряла. Вторият случай е синът на вдовицата, който също е малък и преждевременно умрял. И третия случай е Лазар на около 40 години, който също е преждевременно умрял. Защото Библията казва 70 години. Нали? Тоест, в трите случая хората са преждевременно умрели. Не става въпрос за хора, примерно, да възкресят 90 годишни хора и така нататък. Така че трябва първо това нещо да го имаме в предвид. Когато някой реши да се моли за хора, нали, за възкресение, има си хора, на които им е времето да се отидат. И няма смисъл ние да ги връщаме обратно към живота, освен ако не са приели Исус. Ако не са приели Исус, тогава можем да се молим, да заповядаме човека да се върне с цел да приеме Исус, да се върне духа му в тялото, да приеме Исус и тогава вече може да го разпуснем, ако Бог така реши, отново да се върне и да си отиде при него този път. Така, това е много нещо. Има връзка с възкресение. Второто, което е, спомням си, нали, имаше такъв един случай на времето. Извикаха ме в факултета, бях още в ромската махала. Едно момче починало и викат, ела тук да се молиш за възкресението на това момче. Обаче те му направили, как се казва това, изчистили му черва, всичко вътрешно са те му изчистили и така нататък. То останало само обвивката на тялото остана. И аз казвам, добре, де, като искате да се молим за възкресението, оставете му, сега човека ще го изчисти. Разбирате ли? Изчисти ли му човека? Повярва, че човека ще оживее, защото го изчисти от вътре.
Значи осложняват работата. Някой ще каже, за Бога всичко е възможно. За Бога всичко е възможно, но въпросът е дали за Бога е възможно да го направи чрез нас. Ние сме проблема, не Бог. Бог може и от камерите да направи това. Обаче ние сме проблема, защото трябва, когато отидеш ти като служител да служиш, трябва да имаш вярата, че този човек ще стане. Как да имам вяра, като няма ни черва, ни въпреци, ни вътрешности, нищо не съм оставил на този човек. И това нещо на мене, сега може да има някои, които да вярват. Това обаче аз вече на мен това ми става. А ако примерно си има червата, ако си има вътрешностите, мога да го вярвам това нещо, че ще не се казва. Разбирате? Някой ще каже, но това е неверие. Не знам какво е, може да е ограничена вяра, може да е всичко, обаче ви казвам, ние трябва да си даваме сметка до къде е нивото на вярата. Когато отидеш да се молиш за някого, трябва да си даваш сметка до къде е нивото на вярата. Защото ако се молиш за повече отколкото вярваш, искам да го чуете това. Когато се молиш за повече отколкото вярваш, резултатът е обратен. Излизаш от молитвата с по-малко вяра, защото не можеш да видиш чудото. Докато ако се молиш за онова, за което вярваш, ти виждаш чудото и твоята вяра се изгражда. Когато видя, че служа и понякога има хора казват, ама защо за този се молиш, за другия не се молиш? Защото за този имам вярата. За другия нямам вярата. За този ме води Господ, за другия не ме води Господ. Не, че аз избирам хората. Просто това е въпрос на вяра, въпрос на водителство. И колкото повече се моля за хора, за които вярвам, толкова повече чудеса виждам, толкова повече ми се назидава вярата, изгражда ми се вярата. Като почна да се моля за по-трудни случаи от тия, които ги вярвам, тогава вярата ми почна да пада и хората казват, брате, аз се молих, вече вярвам, не вярвам аз, такива опитности имам негативни. Еми защо ги имаш негативни? Защо не следваш духа ми? Защо не следваш вярата? Какво си казва? Пророкувай съобразно с вярата. Това не е само за пророкуването. Моли се съобразно с вярата. Примерно, когато се моля за хора, които просто ми е трудно да повярвам. Има случаи, в които Господ ги изцелява, нали? Когато не вярвам. Аз не вярвам, обаче Господ ги изцелява. Не заради моята вяра, а заради вярата на другия. Това вече е друг въпрос. Тук Господ зачита вярата на болния. Но поне един от двамата трябва да вярва. Ако и двамата не вярвам, какво ще правим? Стоим двамата, аз не вярвам, ти не вярваш и после чакаме чудо, какво да правим? Единственият случай, в който има, когато не виждаме ни единия да вярва, нали? Това е случай с Елисей и с мъртвеца. Елисей, Елисеевите кости са в гроба. Мъртвият е мъртвен. Значи, не знам ли се на Елисей костите колко са вярвали, нито мъртвия колко е вярвал, но когато тялото на мъртвия се докосва до костите на Елисей, мъртвия възкръсва. Тук вече това не е въпрос на вяра, тук е въпрос на помазание. Просто, защото нито един от двамата не мога да упражни вяра. Но в този случай, какво помазание е имало, такъв живот е имало в костите на Елисей, че мъртвото тяло е възкръсвало от смъртта. И той човек е станал духовен. Представете ли си повече? И си викаме, си казваме, бле, този старозаветен пророк, даже не еднозаветен, еднозаветен, старозаветен пророк, какъв живот и каква сила и колко мазание има в него? Че дори мъртвите му кости от една година стоят в гроба, имат повече живот, отколкото да не казвам, нали, какво става. Разбирате ли какво става? Значи ние трябва да се движим, да се получим от тия служители и да се движим много повече в живота, много повече в силата на Бога. И аз вярвам, че идва време. И ще ви кажа нещо. Някои правят големи реклами, примерно такива, хвърлят големи средства за реклами, за служби и така нататък и така нататък, нали? А Господ рекламира своите служения чрез свръхестествената си сила. Нека някой да възкръсне. Няма нужда да търсим реклама. Просто да възкръсне, някой ще видите рекламата как се пръсне. Слепи да проглеждат, куци да прохождат, глухи да прочуват и рекламата ще тръгне и ще видите какво ще започне да става. Затова ви казвам, че тази реклама, която Господ прави, благовестието в сила, дава много големи резултати. Разбира се, всеки един трябва да се предаде живота на Господа. Но от наша страна,
Аз вярвам, че много неща те първа има да станат и аз вярвам, че Господ ще започне да действа много по-мощно в нашия живот и служение. Е, ние можем да кажем, добре, за какво трябва да говорим това нещо? Защото вярата е по слушане и слушането на Божието Слово. Като говорим Божие Слово в тази посока, в един момент се усетиш в едно положение, в което започваш да виждаш чудеса да стават в живота ти и в служението ти. Много по-лесно, отколкото по-рано. Започваш да вярваш неща, които преди не си ти вярвал. Е, сега само едно нещо да ви кажа за вярата, защото вярата не е насилие. Не да се насилваш да вярваш. Примерно, имахме такъв случай, в който доведоха една жена, която беше болна, вече не помня каква болест беше, но просто беше тежка болест. Нали? Каза тази жена болна, тежка болест, тя е болна. Обаче, като я доведоха жената и като казах, че е болна тази болест, аз като я погледнах, просто бях сигурен, че ще бъде изцелена. Сигурен. Не да се правя, че съм сигурен, не да се изповядвам, не да такова. Просто си знае, аз знаех, че ще бъде изцелен. Толкова го знаех, толкова бях сигурен, че ще бъде изцелен, че даже не мислех да й го казвам. Обаче и го казах, въпреки всичко, няма страшно ти казах, ще бъдеш изцелен. Като и го казах това нещо, че ще бъде изцелен, и го говоря такива очи живота. И видях, че Господ е изпълни с вяра сърцето. Но аз дори чувствах, че нямам нужда да й го казвам. Но като и го казах, тя повярва. И като се помолих, Господ я изцели. И след това нашите хора дойдоха при мен и викат, ти как разбрах, че ще бъде изцелена? И аз тогава казах, че как? Вие не го ли видяхте? Не. Аз мислих, че всички видяха, че тя ще бъде изцелена. Мислих, че всички, които са наоколо, виждат, че тая жена ще бъде изцелена. Чак тогава аз разбрах нещо. Че когато имаш вяра за нещо, теб ти се вижда толкова нормално и естествено, че не мислиш, че вярваш, аз не знаеш, че това е вяра, просто ти бях сигурен, че това да кажеш. Стане, аз мислих, че е нормално. И мислих, че всички го виждат това. Обаче другите не са го виждали. И тогава разбрах, че всъщност това е вяра, може би дарба вяра или не знам каква вяра е, но въпросът е, че когато Бог ти дава вяра да вършиш нещо, теб ти се вижда нормално. Все едно вдигнеш това. Не ти се вижда нещо като че трябва да постигнеш, дали ще стане, дали няма да стане, айде да го споглядваме сега и така. Не, просто чувстваш го, че е нормално това нещо. И това нещо може да стане постепенно, но като усетиш, че нещо, за нещо имаш вяра, трябва да го направиш. Не го пропуск, защото това е като да имаш сила да дигаш едни гири, имаш възможност да ги дигнеш, имаш възможност да не ги вдигнеш. Ако не ги вдигнеш, няма да заякнеш повече. Но ако ги вдигнеш, ставаш по-силен. И така, това, за което имаме вяра, трябва да го правим. Да на мен това ми е лесно, точно защото ти е лесно прави. Може да ти е лесно, упражнявай вярата си. Нека да заякват духовните ти мускули. Нека да се упражнява, нека да се активира вярата. И ще видиш полека, лека, полека, лека, как започва вярата да расте. И като расте вярата, растат и делата. И Исус ти го каза в Йоан 14 глава 12 стих, който вярва, истина, истина ви казва. Амин, амин ви казва. Който вярва в мене, делата, които аз върша, и той ще ги върши. Значи, който вярва в него, ще върши делата му. Ама до толкова, колкото вярва. Така че има растеж в това нещо. И Господ иска да расте. Той иска да ни използва в тази област. И аз го имам това на сърце, да активирам хората и да ги окуражавам в това нещо, че ние трябва да се движим повече в духа, повече в вярата, повече в силата на Господа. Не само отделни служители. Ако, примерно, на някой служител Бог му е дал това нещо, неговата работа не е само да го върши, но да научи другите да се. Защото Бог иска да има една силна църква, свята църква, гибляща църква.